Здравейте от Партиджак, аз съм Живко и днес ще ви покажа как се слага специален гел в балоните, за да могат те да издържат по-дълго. Какво представлява това? Ето това е балона. Ето това е бутилката с гела, който запечатва отвътре балона и не позволява на хелия да излезе. Хелия е газ, който е по-лек от въздуха и когато влезе в балона, той издига балона горе, защото, както казахме, е по-лек от въздуха и лети. Но той толкова много иска да се освободи, че търси всяко пространство в поричките на балоните, за да може да излезе. Това обикновено спрямо вида балон, спрямо размера му и спрямо неговото качество може да трае между 8 и 12 часа. Има много по-големи балони, които са по 1 метър. Там хелия се задържа доста по-дълго, защото влезе много по-голямо количество хелий и му е по-трудно да излезе. Така, какво се случва с запечатването с този специален гел? Той е изработен, направен специално за балони, т.е. не може да ползвате каквото и да е, за да запечатвате балона отвътре. И когато сложим гела, ето вижте как се слага, пъхам балона тук в накрайника и трябва да внимавате, трябва да се сложи точно една капка, защото ако сложим повече гел, разбира се, балона става по-тежък и съответно, когато го надуете с хелий, той не лети нависоко, а има възможност да остане така плаващ някъде във въздуха или дори ако прекалите твърде много, въобще пък да не излети. Основна грешка, когато хората слагат гел, най-често е, че прекаляват с гела или слагат гел и толкова много, че тук точно в тази част, т.е. гела трябва да влезе някъде до тук, защото това остава завързано, а когато тук се прекали, когато след това започнем да надуваме балона, сложим го на крайника, където надуваме балоните с хелий, гела потича, омазнява всичко, става лепкаво, след това трудно се завързва и създава изключителни трудности, запушва дупката на редуцир вентила на накрайника, откъдето се надува хелия и това пречи на работата и съответно да стане в съответния срок поръчката, която сме приели. Сега, за да бъде максимално добре направено и както е по описание, балона преди това трябва да бъде раздут, т.е. надуваме балона и след това го изпускаме. Аз използвам компресор, разбира се, за да надуя балоните и го направих преди това, тъй като компресора е шумен. Кога има смисъл да използвате слагането на гел в балоните? Има смисъл да го правим тогава, когато искате от предната вечер да вземете балони и да изненадате някого много рано сутринта. Или примерно имате фирмено мероприятие и искате магазинът ви или офисът ви да остане цял ден или ден и половина с тези балони. Не е подходящо за детски празници. Не е подходящо и за вечерни празнични събития, тъй като в процеса на празника много често хората пускат балоните с хелий във въздуха, а това малко или много гела оскъпява тази услуга. И когато бъдат пуснати във въздуха, няма абсолютно никакъв смисъл да стоят във въздуха, т.е. да летят повече от 8 часа, което е най-честото. Най-често се случва около 8 часа да летят във въздуха. За детски празници пък не е подходящ, защото децата по време на игра, когато играят с балоните, мятат ги, гонят се с тях, те летят, те се радват, дърпат ги и ако балона се пукне, гела във вътре все пак е лепкав и олепва пръстчетата им, олепва се под дрехите или залепва някъде, примерно ако сте в заведение, може да залепне на стената, като се пръсне, нали, и отиде самия балон и не е приятно. Той не е вреден, няма нищо вредно в него, но ние в Партиджак не препоръчваме този гел да се добавя за такъв тип детски празници. В момента правя балоните с гел, защото те ще бъдат за една жена, която иска да посрещне своето внуче. Тя не знае дали тази вечер късно или утре сутринта ще пристигнат. Затова сега ги подготвям с гел, ще ги занеса към 18 часа и така със сигурност те ще издържат най-малко до другия ден в 18. Много често нашите проби показват, че те издържат дори по 48 часа. Ние обаче казваме 24 часа, защото наистина има значение температурата, къде се държат, как се съхраняват. В една нормална обстановка издържат. Но когато кажем 24 часа, а те останат повече, това е един много хубав бонус. Но не можем да гарантираме повече, тъй като
все пак това е балон и хелия, така или иначе, както казах в началото, иска да излезе навън. Така че, когато искате да удължите живота на балоните с хелий, това е един много добър начин. Аз съм Живко от PartyJack, party-jack.com. Ако искате да зарадвате някого, да изненадате някого с балони, PartyJack е правилният избор, когато става въпрос за Варна или за София. Към 2024 година украсяваме и доставяме балони само в Варна и в София. Усмивки и до скоро! Гледайте всички останали видеоклипове на PartyJack, които споделяме. Показвам как се правят балонни фигурки, показваме как украсяваме, как радваме хора с доставка на балони с хелий или балони цветя или друг тип изненади, което е много красиво и много хубаво зарежда, когато гледате такъв видеоклип. И разгледайте нашия сайт party-jack.com.